Става хора, аз съм Джани, тук сме Аз съм Рейджмен БГ. и ще играем Егурс. Егорс. Малко ще подсъкаме така, Да. защото трябва да ги разпукаме, разбирате ли? Значи, казвам се Спас на 13 години, от София съм и мисля се занимавам с стриминг и видеозаписване, в смисъл да качвам в YouTube и такива. То е ясно. Някой... О, дева, 15:30, след 15 минути ще се такова, сървъра. Нищо, ние ще свършим до тогава. Пата, някой ме пречи. Така, Хора, ще има... Йело избрали? Да, бе, избрах, да. Ще има линк към неговия канал и към моя И към канал. неговия Twitch. канал. В Да. Twitch. За Twitch и в YouTube. И Вземи това ми е- билдър. Взе го. И това ще, хора, това ще ни е първия клип в канала. Дай. И да, да ви хареса. Ако Да ви хареса. ще снимам още. Абонирайте се. Ще снимам още канали. Събери за Кирчук. Събирам. Само да не изпусна контрол, защото ще падна. Сега хора, строим към центъра. И после започваме да затваряме изходите. Бокове да взимам ли? Да, вземи. Ще апгрейда на макс. О, няма да мога. Може и да мога, ама... По-добре. Ще можеш, давай, качай. Човек, другите дано още не са построили. Сега ще О, дойде някой вече има вътре. What the fuck? Грин вече са вътре. да вземем ли блокчета? Не. Да. Ще опитам да взема. Сега затваряме изходите в хора. И да не може другите да влизат. Разбира се. Целта ни е да събереме дъмътата и голда, за да може да сеъпнеме. И да ги рекнем, елате. Някой идва, пинк идва, да знаеш. Искам да купа храна. Купувам храна, идвам на Тя място. верно купи храна и облечи яйцето. О, мисля, че то ще чупи ли, бе? Няма да обличам. Не, чупи, да. Опитва се да чупи. Ела бързо, Идвай, че чупи. Обличам яйцето, чакай. То се качва отгоре, мисля, че ще такова. Добре, облеко. Идвай. Идвам. Че друг се първа тук да чупи. Ай, човек, биги, бе, биги, яко. Ай, то влезна с ръчичка ме бие. Идвам, бе, човек. Бегай само, идвам. Идвам с меч. Човек, ще ме бутне, бързо идвай. Идвам, бе, човек, вънка. Вътре съм, вънка съм. Аз това. Малко съм, на малко Има някакъв меч, къде ще ме убие, май ме уби. Убивам, да, убиваме. Уби ме. Леле, човек, сега друг от пинк ще е такова. Взимам кирка, взимам меч, аз пак кирка, идвам. Няма как иначе. В смисъл и блокове, ама. По-бързо. Опитвам се. И аз. Ще ли да знам? Ето, готов съм, идвам сега. Кирка не ти трябва, нали? Трябва ми. Нямам. Добре, ще чупа с ръчичка. Те нали влезнаха, така че... Човек, ама нямам блокчета и фък. Аз имам блок, ще идвам. На Ама да ме моста съм. почне, брат. На моста съм, излизай. Окей, вънка съм. Идвай, ето. Това ти ли си, къде си? Тук, ама дали ще мина? Трябва да мина. Човек, какво ми излезна, бе? Аз съм при диамантения генератор. Човек, не мога да мина, ела да ми помогнеш. Къде си? Тук до нашата база точно, където ни е пътя. Ще ме бутне някой. Некъв ме сбил, умирам. Уби го. Идвай! Къде си? Ето ме! Ето, сега се изправих. Слагай блокчета. Човек, с 20 диаманта ще умра. Идвам, бе, човек, идвам. Взимам блокчета, само идвам. Мале, ама то ме вижда. Идвай, там скачай, не знам. Идвам. Спринтвам. Фаст. С 20 диаманта хора и 27 голд. Само то да не ме вижда, защото майкореца. Пак паднах. Бате, какво правиш, бе? Без да искам натиснах С.
Тева, аре по-бързо. Чакай, човек, идвам бе. Толкова съм смотан. Да. А, много си смотан. Значи, пичове, може да играем с Вало Гейм, защото това пичага нещо. Сега ако падне в дупките, Ама ще човек, му се хиля. не искам да натиснах С. Сега искаш и пак да падна. Паднах. Не бе, тука сложи бе. Тука да мина бе, тарикат. Ай, готово. Слагай. Ти какво правиш? Омага. Сега чупи пътя, ако имаш сквот. Нямам с какво. Ще го заграда е така. Ох, чекай, че нещо ми се такова мишката. Бързо, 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 фаст, фаст, фаст. Спринт, бе. Уит. Не мога, свърши ми храната. Уит, Еми да ти е. уит, уит. Пак паднах! Ама поне нямах нищо. Бате, По-бързо. Найс. Супер. кога снимам съм най-смотан? Да ви кажа, хора. Какво? Кога снимам съм най-смотан? Опа, някой строи към нас. Или това ти го построи? Кое бе? Това аз го строих. О, боже. Исках да... Направи стълби към голда. Чакай, апгрейдвам. Айде, Блутуса до нас. По-бързо е, човек. По-бързо е. Че си режа вените. Ето е, стълби ти направих. Ето стълби, стълби, ето стълби. Ето още стълби. Сега трябва да съберем 20 диаманта. Така, вземи ми такова. Храна. Не, И изчупи пътя. Голд. Вземи храница. За майка пица. Не, какво прави този, бе? да си имам моркови, отин, тук няма какво да се рани. Това го въпнах. Дай малко морковина тук, бе. Ей. На, Дай. Моркови. Там моркови ли са, бе? тия са фалшиви моркови. Тия са тлъсти моркови. Малина, грин. Да, грин са до нас, човек. Къде са, бе? И тия сега ще стоят към нас и ще ги подпукам. Не ме интересуват. На ти 2 голд. Дай, взимам епълки. Епълки. На, ела. Дай, айде. Така. Братска дълба. Ама уния подпукаха всички, така че я се направи ледър. Направя сега. Чекай. Така. Еде. Кирка ще взема. Верно, щупи пътя от центъра към нас. Чакай да взема кирка, да. Първо ще взема такова. Сет. И съжаляваме за качеството, защото да. Да, защото вие са тъпи и дай ми ги тия диаманти. А ти диаманти! А на мен нищо! Много ясно. Как те не е срам? Ето само ме ние само останахме, само ние, бе. Аре, ела да съпва, защото... Всеки ми е. Ай, отивам на мида да такова. Ти вземи Да чупиш голда. пътя. Вземи голда. И ще направя тук такова. Голд, бе, къде е голд? Горе ли голд? Да, бе, има много голд. Обаче тия са минали от Блу, през центъра, през на майка си... Да, хора, извинете за това. Има един на мида да го пръснали. Пръсни го. Малко ме страх. Той идва към нас. Идва към нас. Да, ще го подпукам. Какво си мислиш? Без дъма. Сега се правя айрон целя. Гойка изкачи, бе, момче. Нахално. Готов съм. Как да го стрелям, бе? Гойка изкачи. Казвам, готов съм. Абе, йо, бе, човек. Той строи към нас. Бутни се, бе. Бутна го. Падна. Бутна го. Ама той беше грин, нали? Не знам какъв беше. Ма умре. Грин трябва да е. Не. Идви да се правиш. Идвам да се правя на батка. Ти па всичко вече готов ли си, бе? Фулка ли си? Ми да. Че и само един диамант. Аре, идви да се правиш. Ти пази отстрани. Аз взема блокчето. Вземи блокчета. Блокчета вземи.
Взимам яко диамантени ябълки. Диамантени. Диамантени ябълки. Да имаше. Де да имаш, да. Да имаше. Диамантени ябълки. Е така. Е така. Е така. И по-точно е така. Та-та-та-та-та. Иде така. И блокчета да си взема, блокчета. Аре, блокчета. Също хора, може да снимаме на... Аз мога да снимам на GTA 5. Може да снимаме заедно от CSGO. Да, на CSGO компетитив може да цъкаме заедно. Като му изтече бана. Той май утре изтича. Yes. Да, хора, утре, да знаете, когато пуснем клипа, ще е утре. Да, бе, утре може да снимаме, да знаете. Вечерта ще пусна този клип. Към 7 часа. Да. И после ще кача още един друг. Мерси за диамантите. Чакай, дай ми 3 диаманта, дай ми 5 диаманта. Тапа. Толкова ли са? Да. Направи един чест и сложи тия мечове вътре, кирки. Предам ти ги на тебе, ти ги сложиш в честа. Чекай, бе. Къде се разбръза? Ама... Ето такова много ми трябва. Аз и други неща трябва да слагам. Къде го сложих? Ай, сложи тия ледър нещата. Да, ще ги сложа. Къде сложим честа? Пай се. Слагай ги. Тук. Още една диаманта. Чек. Напечено стана. Трябва да ръчнаме някой. Ето! Има някой в нашата база! Идиот, убий го! Плаших се. Щупи ни яйцето, което е лошо. Ма ние па сме на помпани батки тук. Ръшкаме тогава пърпъл. Не ме интересува. Че взема сет, че това му оплаши. Ръшкаме пърпъл. Те сега не са се такова ли опнали. Чакай да си взема сет. Аз мисля да ръшкам. Чакай да си взема сет. Ива! Кой? Не сега ще го бутна този. Поне лък да си взема. Някой идва ли, бе? Кирката да взема. Айде, грин падна. Остана само... Аз взимам слабата кирка? О, бутна го! Бързо! Не, 20 си взимам. Какво бързо, немам. Чех, нещо друго. Абе, те не са опнати, бе, хора. Човек. Добре, че взимам само кирка. Че... Не ме интересува, отивам да ги бутам. Отивам и аз. Ето ме, бутна! Fuck you, бе, брат! Къде са, бе? Бутна ме, ама те не са опнати. Бързо оправи се. Как ме бутна на то шибан моз, бе, брат? Убием го. Че го биеш, да? Ти къде си? Аз не те виждам. Ето го, ето ме. Стрели с лъка, нямаш ли лък? Нямам лък. Бутна го. Стига де. Не си го. След 2 минути сървъра шатдаун. Човек, на тебе. Бой. Те са хакчета. Абе, бата, ти какво правят, бе? Килоарата на 100%. Качвай се. Го. Докато не е дошъл още. Дай. Те не са се апнали, ако имаше лък до сега да си ги подпокал. Иначе тия са хакчета. Той се знае, че са хакчета. Те килоарата на 100% човек. Бутай го и то с още един път. Добре, бата. Фък, бе, брат! Няма шанс! И да, хора, това ще от клипа. Дано ви е харесал. Как са в... И та... Не можах. И да, дано ви е харесал. Чипнете един лайк, коментари, абонирайте се. И добре, хора, чао и лека и ще се видим. И чао!